Прекрасни момичета, изключително съм щастлива да ви представя едно страхотно и ново предложение в Газела, което е с много изчистен дизайн, дължина около 110 до 115 см при различните размери. Освен, че има страхотно деколте прегърниме, то може да стане ето така. С V-образно деколте тази рокличка, веднага го затваряте. Например, за дамите, които работят в офис, се притесняват от шефовете си, винаги може да си направите деколтето по този начин. Най-хубавото при тази рокля, което смятам, е, че сме направили и две странични джобчета. Т.е. разхождате се в офиса с ръчички в джобчето. Още по-хубавото е, че тази рокля, освен в цвят бордо, в който ме виждате облечена, се предлага и в класическо черно. Тези предложения може да откриете единствено и само в Газела БГ, като кликнете на линка. Ако виждате надписа наличен в магазина, това означава, че тук във Варна и в град София в шоурума ни те вече са налични. Ако виждате обаче надписа в предварителна продажба, това означава, че тези страхотни роклички се шият и вие търпеливо трябва да ги изчакате. Задължително ви препоръчвам да комбинирате с чаропогашник от нашата зимна колекция. Изпращам ви много целувки!